Питата ми е едно да излизат категория 50 кг. Ангел Славко Спарта Пазарджик, Тодор Тафраджиев, Кодокан Пазарджик. Следваща среща на Татами 1, категория 38 кг. Петър Петров, Кодокан Пазарджик, Deep Deep Fright. Категория 24. Сотира Спартак Пловдив, Виктор Тодоров Ставен, категория 24. Да излизат Костурков, Кодокан, Христовков и Линден София. Костурков, Кодокан, Христовков и Линден София. Моля всички състезатели да станат от татамито и да се изтеглят в публиката. Ще спрем състезанието. Победител Христовков и Линден София.